This is a dinosaur created with a purpose. Добре дошли в Искла Нублар, приятели, островът, на който всичко започна. Купили сме този парцел, както го виждате. Никак не е малък. Събрали сме фонд от 32 милиона щатски долара, с който да създадем нашия парк на това място. За тази цел, разбира се, най-напред трябва да започнем с някои от основните сгради, необходими за съществуването и поддържането на един такъв парк. На първо място това, разбира се, е точката, в която гостите пристигат. Това се случва чрез хеликоптер, за да могат гостите да пристигат бързо от всяка точка на света. Ще позиционираме този център за пристигане в средата на нашия парк. Макар че, като се замисля, не е прекрасна идея да се лети непрекъснато над животните, да не се стресират. Така че ще го сложим в този далечен ъгъл. Ето тук. За да имаме максимално пространство за клетките и атракциите, на които нашите посетители да се радват. Имайте предвид, че съм направил условията на този sandbox mode максимално близки до реалността. С харчене на ток, с харчене на гориво, с нужда от посетители, които да генерират приходи, за да не фалира парка. Махнал съм някои от по-досадните функции, като например честите болести при животните. Направили сме такова подобрение, че генетично да ги създаваме почти така неуязвими, т.е. да не се разболяват никак лесно. Другите ключови сгради са, разбира се, един голям, стабилен център по контрола, който ще разположим ето тук. След това един център за учените, който да работят, да творят. Разбира се, експедичен център е ключова сграда. Ще я сложа ето тук. Експедичен център, скъпи другари, ви позволява да правите експедиции, да правите проучвания на фусили, древни останки на динозаври, за да може да извлечете техния геном и да ги създавате чрез генно инженерство. Друга същинска, така, от същинско значение сграда е тази за учените, в която те могат да релаксират, да имат обучение, да се подобряват. Response Facility също е от същинско значение, защото това е това съоръжение с площадка за хеликоптер, с паркинг за джип, което ви позволява да поддържате реда в парка, да следите животните, да поправяте оградите, когато нещо им стане. Не може без такъв център за бързо отговаряне. Последното нещо, което ни трябва преди да започнем, е с оформянето на нашата клетка, на първите животни, които ще създаваме, е палеомедицинска болница. Тя се грижи за здравето на нашите животни. Сега виждате, че всички тия сгради, които до тук сме построили, макар че са ни стрували около 800 000 долара, те са неоперабилни. Защо? Защото няма ток, който да ги захранва, няма и
пътища, които да ги свързват. Нека първо се заем с пътищата. Избираме си класически, луксозен, широк път, по който хората да могат да минават спокойно. Това ще го оставим така за момента. Нека сега свържем сградите. Впрочем, все пак това е парк. И както Самюел Джексън казва в първия филм, това е не просто увеселителен парк, това е и огромна зоологическа градина, чието нужди трябва да бъдат посрещани. Тоест, служителите и потенциалните посетители, които ще имате, ще трябва да бъдат обгрижвани като посетителите в един парк и в една зоологическа градина. Ще трябва да има туалетни, места за забавление, сувенирни магазинчета, ресторанчета. И че рейтингът ви ще падне и ще рискуваме да фалираме. Последната сграда, която остана несвързана, е Response Facility-то. Така. Добро начало. Нека сега се погрижим за електричеството. Вече почти 2 милиона сме употребили. Ще направим голяма електроцентрала, която да генерира мощ. И ще я сложим. Но няма значение къде ще сложим, всъщност важното за нея е да е свързана с субстанции, които да разпространяват електричеството. Така. Субстанциите има малки и съответно големи. Ние ще построим тук две големи. Една от ляво и една от дясно. Всъщност, ако мога да бъда по-икономичен, но да, мисля, че няма да минем без две. Така че няма да щадим средства като Джон Хамънд. Сега има една нова технология, която сме отключили в този парк. Това са repeater station-и, които позволяват директно предаване на енергия без нужда от пилони. Сега ще видим как ще се случат нещата, докато се строят сградите. Трябва да изчакаме тази голяма централа да заработи, за да генерира електричество за всички други. Междувременно, можем да почнем да строим нашата първа клетка, скъпи другари. Бих искал да бъде с максимална мощност от така здраво електрическо съоръжение. Нека я направим ето тук. Нарочно я сложих в тази част, за да хваща електричеството от централата и би трябвало това да я
захранва. Сега те първо ще разберем. Една хубава порта трябва да сложим също. Класическа нека бъде. Така, ето е Large Power Station. Да видим как работи този репитър Substation. Мисля, че му трябва да му сложим пилонче. Макар че не пише да работи с такова. Действаме с пилони, приятели. Явно не съм усвоил още тази технология. Може би в някой друг парк ще ги разуча. Сега се залагаме на сигурното просто. Класическите електрически стълбове. Ето, едната част на парка е захранена. И втората. За момента всичко е перфектно. Изхабили сме малко над 2 милиона. Клетката в момента се конструира. Както виждате, не съм щадил средства. Това е от най-тежък клас клетка с мощно електрико захранване. Сега, нека направим съоръжения, които да контролират динозаврите, които ще вкараме тук. Рейнджър пост, който ще следи тези зони с едничката цел да проверява хранилките на животните, да проверява тяхното здраве, да проверява дали са добре. Ще назначиме тук джипове, които да проверяват активно. Както и наблюдателен отряд. И на всяка цена линейка за динозаври. Тя следи за тяхното здраве. Дали са се натровили, дали са се сбили и така нататък. Да се възползваме от тази хубава опция за First Person View, която прави магическо цялото изживяване на тази прекрасна епопея. Виждате класическите джипове от Jurassic Park. Спечели и между другото, като се абонирах за един бюлетин. Изключително приятно. Сега е време да направим наблюдателници, защото всъщност това е основната атракция, в която събира посетители и продава билети. Viewing Gallery. Хубавото е, че тя би трябвало да взима електричество директно от оградата. Ще видим дали това е така естествено. От ключово значение е да свържим с път. Проверим съответно какъв е обсега на видимостта е. Мисля, че ще имаме нужда от още една голяма субстанция. Ето така. И просто трябва да свържим с един от пилоните тук. Тя ще генерира мощ. Междувременно
нека направим едно друго много-много важно съоръжение, а именно нашата първа люпилня, от която в живота и здраве би трябвало да пуснем нашето първо животно. Ето е люпилнята. Ще я разположа ето тук. Директно ще свържа с тази ограда. Интересно, че това не хваща от този ток, а той е на ръба точно. Сега ще го преместим мъничко. Би трябвало да му даде. Само ще трябва да го свържа с още един пилон. Ето нашите първи животни, които вече са отключени, скъпи другари. Имаме Индоминус Рекс, имаме Индораптор, имаме и Скорпиус Рекс. Това са всичките нови твари на Jurassic World поредицата. Дали сме готови да почнем с такъв мощен хищник обаче? Виждате, че той има лоши генетични черти, че е болнав, нетолерантен към други животни. Индорапторът по същия начин, Скорпиус Рекс, между другото, има доста лоши черти. Може би всяка една от гена от чертите му е лоша. Хубавото е, че ние може да ги изменяме. Лошото е обаче, че трябва да си наемеме научен персонал, който да се грижи за животните, който да създава така нови хибриди дори. Слагам още две галерии за наблюдение, защото трябва да има максимално покритие на животните, които наблюдаваме. Така. И съответно още една субстанция. Ги навързахме. Оп! Не успях. Готово. Затова ще докара електричество натам. Сега само трябва да ги свържем с път. За да имаме максимално покритие на клетката. Доста така парички изхъбих, обаче реших максимално да се разлигаваме и да се изкефим. Така, клетката е съвършено наблюдавана. Може би има само една-две-три точки, в които така няма достъп до животните, но това не е никакъв проблем. Добре, сега да си наемем малко учени, приятели. Аз ви казах, че в този сендбокс максимално съм искал да се доближа до живите условия на парка. Почти никакви ограничения не съм сложил, но е много важно да си вземем добри учени. Тук виждате, един от тях има определени умения, които са ключови за поддържането на парка. Дали ще са в областта на лабораторията, логистиката или здравето на самите животни. Важното е просто да имате достатъчния набор от точки. В крайна сметка всичко опира до математиката. Взимаме хората с повече точки. 4 учени като за начало е много добре по принцип. Имаме парички, добър бюджет са ни осигурили нашите фондове, нашите инвеститори, това сте вие. Просто трябва да се възползваме от този бюджет. Ето този човек е доста компетентен.
Нека вземем и тази женица. Като за начало мисля, че сме добре. Така. Сега да видим. Нашата любилня, лабораторията, където се отглеждат животните. Има някакво ограничение с учените и нашите хора за момента нямат достатъчно умение. Нека видим. Дали можем да ги подобриме? Това е една удобна опция, която сложих в този sandbox мод, защото в истинските challenge модове и в кампанията, за съжаление, имате ограничения, като обучавате някой учен, трябва да провеждате определени проучвания, за да може да ги апгрейднете максимално. Сега ние нямаме такова време да го правим това, затова не сме следили никакви средства и апгрейдваме нашите хора максимално прас. Виждате как им се увеличават заплатите. Това какво означава? Означава, че ето тук ние в момента не генерираме никакви приходи, но за сметка на това хабиме около 35 000 долара на минута. И как не е малко. Само учените ни взимат доста. Затова е много успешно, лека по лека да се ориентираме към създаване или хващане на някакъв звяр. Изглежда, макар че все още нямаме възможност да създадем Индоминус и Индораптор, имаме достатъчно учени да направим Скорпиус Рекс. Да видим преди това, скъпи другари, как точно ще сложа едни допълнителни апгрейди преди това на сградата, как точно можем да разучаваме да търсим други животни. Тук ще сложиме. Също то дишане обе стените яват. По-скоро. По-бързо разучаване, по. Или Next Scientist, може би. Това ще ни даде повече достъп до животни. И ето, благодарение на тия апгрейди, вече може да направим Indominus Rex и Indoraptor. Което е прекрасно начало за един нов парк, да започнем с тези нови хищници. При това, разбира се, от любопитство искам да разбера в този sandbox мод как точно се събират геномите за другите животни, които имаме. Мисля, че се досетих. Нека само погледна пак. Сега в менюто веднага ще променим тази настройка на нашия геймплей. Expeditions and Fossils on. Wild Capture Frequency също изглежда не лоша оптика. Ще го сложа за low. Dinosaur Exchange също е активирано. Да може директно да купуваме готови яйца. Това ще е приятна добавка. Нека сега, като за начало създадеме, какво ще кажете? Индораптор или Индоминус Рекс? Нека видим Индораптор, какво ще кажете? Ще го модифицираме генома лекичко. Скината. Цветът, какъв искаме да бъде? Черен с. Със сиво. Какво е това? Рандъм. Перек. Няма нужда. Така изглежда добре. Сега да видим другите статистики, които може да подобриме. Жаждата му е добра. Не е твърде гладен. Булнав. Не искаме да е булнав. Искаме да е резилиент.
И искаме да е една идея така толерантен. Това е доста... Би било хубаво, но изглежда имаме insufficient skill. Така, я да видиме. Ще трябва да смъкна някои други статистики, за да може да си го позволят нашите учени, че изглежда не са толкова добри още. Така, 18. Може би ако наема учен, още един учен, макар че ни излезе леко скъпо, ще ни позволи за тази манипулация. Взимаме тази жена, обучаваме я максимално. Почти 10 милиона вече сме изхъбили, приятели. Това е рекорд. Обикновено играта почва с 6 милиона и за 6 милиона трябва да създадете парк. Но тук, както казах, няма да следим средства. Да видим дали сега може да модифицираме генома на индораптора. Да, покриваме нуждите. Даже ще го направя. Една идея толерантен, една идея смирен и една идея резилиент. И готово. Скъпа генетична конструкция, но адски забавна. И ще ни струва 2 допълнителни милиона. Но имаме пари, можем да си го позволим. Започваме да работим по синтезирането на това същество. Уви. Да. Не покриваме Science Limit. Което означава, че пак ще трябва да модифицираме генома и да изтриеме някои от чертите, защото просто няма достатъчно персонал да го създадем това нещо. Трябва да се смъкне на поне 18. Махаме му толерантността. Също това са оригинални такива, нека не ги пипаме. Готово. Да, вече можем да го направим. 1 милион и 800 хиляди ще ни струва. Всичките учени, които можахме да ангажираме, ги ангажирахме. И в момента работим по Индораптор, приятели. А междувременно искам да направя експедиция, за да хванеме тревопасно, което да пуснем в клетката му и да видим как ще бъде разкъсано. Имаме парите да си го позволим. Звучи злобно, обаче ще е адски интересно, признайте. Индораптор е доста мощен, генетично създаден хищник. Та... Мисля, че това ще бъде крайно любопитно. Търся някакво специфично, интересно, тревопасно. Ей, това изглежда много добро. Сега ще го получим набързо. Центъра по експедиция отива да извлече фусили, за да направим този скъп научен експеримент. Междувременно яйцето на нашия хибрид е готово. Само едно единствено е. Но на нас не ни трябват повече, като че ли? Силно е и е агресивно. Нека учените поработят по неговото създаване. Нямам търпение за този научен експеримент. Междувременно ще... Там е много любима част от играта, когато манипулираме неговата среда. Ето тук ще направим малко така езерце да има. Да си пие водичка. Така. Няма да е зле и гора. Ще бъде много красиво, ако има гора.
така. Нека сложим и някакви други по-екзотични растения отдолу. Така. Изглежда брутално. Нека пуснем животното и да се изкефиме, скъпи другари. This is a dinosaur created with a purpose. It can even see in the dark and uses echolocation to find its prey. Now, nature might eventually have created the Indoraptor, but I got there first. Is it dangerous? Yes. But then so is science. Не мога да ви опиша колко съм доволен от създаването на този звяр. Индораптор. Както доктор Ву каза, природата може би ще да го създаде, но той го изпревари. Изглежда уникално. Даже спечелих трофей. Нека само го видим от нашата невидима гледна точка. Вижте колко е як. Страшно животно. Но какво по-яко от това да го видим как ловува? Между другото, това ми е много любима част от тази игра. Никога не съм правил между другото такъв хибрид, супер доволен съм. Много любима част от тази игра ми е факта, че на микрониво битките между животните са направени изключително реалистично. Ако си спомните в първи клип, който качих от тази нова поредичка, как тиранозавра се биеше с трицератопса, как ловуваше, как велосираптор ловуваше, изключително майсторски. Изглежда, докато сме поручвали онова друго животно, което искам да пусна в клетката на този звяр да го ловува, сме открили, че има доста минерали взети от експедицията, които ще продадем. Малко да си върнем от загубите. Също те не са загуби, са по-скоро инвестиции. И между другото, нека сложим този хубав апгрейд за максимално екстрактване. И за Faster Research. Всички апгрейди са валидни. Не е нужно да се апгрейдват една по една тия функционалности, за да ги придобивате. Направил съм го, защото не съм щадил никакви средства. Така. Пускам учените да действат. Тук би изглежда, бе, аз живот не съм открил. Това е много яко. Вече са поручени, което означава, че вече може да пуснем жертва за индораптора, приятели. Нямам търпение. Знам, че звучи злобно, обаче адски любопитно. Признайте, че на всеки от вас му е интересно какво ще стане. Кое животинче искаме да видим? Нека е този симпатяга, може би. За него нямаме обаче достатъчно генетични материали, така че ще действаме с Струтомимус. Той е готов за пускане. Готови ли сме ние да наблюдаваме какво ще стане? Мисля, че да. Няколко яйца. Аз мисля, че само... Ай, сложим три. Да има три животни. За индораптора. Да видим какво ще стане. Между другото, да сложи игричката на стоп. Любопитен факт. Вече имаме гости. Паузирал съм, затова и те са замръзнали. Гостите идват специално заради индораптора, защото това е изключителна атракция. И ще влезем в менюто, за да видим колко парички печелиме благодарение на него. За момента печелиме 52 000. Разходите ни са доста по-високи заради огромният брой учени, които имаме. Но това ще го промениме, като или намалиме 1-2 учена, защото вижте, тези имат 140 000, това е адски много. Или ще построиме приятни заведения за гостите. Спирам паузата.
пускам животните, за да видим какво ще стане. Нямам търпение. Ще е просто уникално. Дайте да намерим Индораптора, къде е. Ето го. Той вече ги гони. Мамка му. Уби един. И в момента се храни с него. Трябва да махна гората. Толкова бързо го уби. Мислиш, че станем свидетели на истински лов? Приятели! Ще ги настигне ли? Изгуби! Служителите на парка го приспаха, защото създаваше проблеми. Комфорта му е нисък, защото средата не отговаря на изискванията му. Да видим какво иска той всъщност. Cohabitation issue. Иска да има камъни. И може би иска да има другари или как? Не се уточнява. Нека му направим камъчета. Как му се повишава комфорта? Страшен е. Виждате, гости се оплакват, че нямат съоръжения. Той иска да има нужда поне още от един-два индораптора, другари, затова му е самотно. Нямаш грижи, другарио. Може би някой от учените ни е изморен, защото ми дава да... Не, тук са. Правим още един, за да си има другарче. Защото явно това му създава лошо настроение. И ще изнесеме тялото на този мъртъв динозавър, за да не почне да гние. Междувременно нашия динозавър
Ще иска да отоли жаждата си, изглежда. Изключителен е. Изключителен. Пускаме тези яйца. След 10 секунди са готови. Да видим как ще се разбират един с друг тия динозаври. Крайно любопитно ми е. Готови са. Вижте как му се повиши комфорта. Сега им липсва отворено пространство, ще махна малко от горите. Може би по-големи клетки ни трябват. Да видим дали може да... Трудно да се развести един зал, много сложно. Станахме свидетели на брутално убийство обаче. Още една жертва, която ще трябва да се изнесе. Комфорта рязко се подобри. Успя да хване жертва. Хвана я. Мощен хищник. Има вроден инстинкт да убива. There is an ironically tragic quality to seeing a dinosaur that has been brought back from the dead die. But death has unfortunately come for one of our animals. Clear the carcass from the enclosure before it can spread disease. Сега вече може да направим за този динозавър удобните неща, от които има нужда, именно life prey. Козички на свобода. Страшен хищник.
Сега единствено му липсват камъни, пише, за да е щастлив. Нека му сложим малко камъни. Водичка уж си има. Може би още вода просто. Още малко водичка и мисля, че е напълно удовлетворен. Хънгри. Той ще си хване. Има достатъчно козички. Комфорт на 94%. Още храна. Може би само това му липсва. Ще сложим вързана коза този път. За другия динозавър. Тя не може да избяга и ще може да се нахрани. А, може. Още водичка. Това е единственото, което му липсва. Удовлетворение. Ей, това гонихме, другари. Достатъчно храна, достатъчно отворено пространство, достатъчно камъни. И нищо друго не ни трябва. Ще ми сложа за всеки случай да си имат и готово месо, ако не им се ловува. Ето тук. Макар че той ще хване вече нещо. И сега ще се нахрани. Чудесно. Много ви благодаря за този епизод, другари. Беше голяма радост за мен да споделя тези праисторически изживявания отново. Знаете, че съм фен на тия зверове още от едно време. Надявам се да съберем достатъчно лайкови коментари, за да имаме достатъчно средства. Опа! Кой тук е главатаря? Изглежда този там. Комфортът им е максимален. От време на време има такива сблъсквания, така че не се тревожете. Би трябвало да се предрешат приятелски и да се разбере кой е доминантния, за да може да има ред. Те се оправят, но е хубаво да си имат другарчета, така че няма да ги разделям за момента.
Отново, благодаря ви за този епизод. С нетърпение очаквам коментари. И не забравяйте да гледате следващия, в който ще се опитаме отчаяно да подобрим рейтинга на нашия парк, както и паричките, защото вече сме изгубили 2/3 от началната инвестиция, 11 милиона, и в следващата трябва да се погрижиме да имаме по-добри финанси. Благодаря ви отново и до следващия път. Чао, чао от мен!